Хайде да видим сега как се живее в спа хотел Костенец. Част от колегите се киснат в басейна, другите почиват по стаите, трети като малкия Сандо, големия. Българин е на маса. Няма го също. Перфектна вода, температура, готини хора, 37 градуса. След по една ракийка и обилен обяд ли е? Какво е вечера си? Не, обяд беше. Обяд. Късен обяд, тай. Да, около 3 часа обяд. Не знам дали ще излезе нещо, не? Каквото излезе, това е. Но... Не е замъглила. Замъглила и той и аз съм се замъглил вече. Ракийката беше добра. Перфектно, уникално. Както казва Явор Пенев, изби. Тя жена, нали, е друга. Да. Изби яко. Качиме снимки отделно. Съжалявам, че някои от колегите не можаха да дойдат поради здравословни и други причини. Но следващия път се надявам да се на линия. Специални поздрави на най-голямата група от Варна. С пожелание детенцето на Сезги да се оправи от цялата група тук. И освен да ви кажем едно на здраве малко по-късно при по-добро осветление от ресторант. Да сте живи и здрави всички. Варна, от Монтана, от всекъде. Монтана, да. Запад, северо-запад. Много добре за това.